Откъде видиш? Аз съм циганче. Аз съм циганче. Як пак? Аз съм циганче. Обичам нашите планини цигански. Нашите планини Обичам. Обичам нашите планини цигански. Първа радост да се наричам любя циганска майка. Циганин да се наричам първа циганска радост е за мене. Мръсен мангал. Кажи, аз съм Поп. жалка от тръпка. Жарака от топка. Къв жирафка, бъде? Аз съм жалка от тръпка. Едам жабка тръпка. Аз жабката гони от тръпка. Едам тръпка. Къде е спирката? Спирката къде е? Къде е спирката? Стани играй там. Ей там! Дай. По-бързо, може да играеш, бе. Една тайма отивате.